свалил. Ама дядката зад мен гледа много строго под лупа и два пъти прави забележка на шофьора, че съм си свалил мъшкерината. Тук хората, не всички, но една голяма част от тези над дядка, трябва да мога да дишам се пак. Тези хора над 65-70 години яко ги пере съчмата. Ама не само съчмата, а и за яко расисти. Защото преди малко един човек друг произход, чернокож, искаше да се качи в автобуса и този дядка зад мен с мъшкерината каза на шофьора да не спира на спирката, защото той е чернокож и няма право да се качи на автобуса. И бах ти откачал, ти ви казвам, е да сложа мъшкерината, че дядката наблюдава. Изобщо или почиваме само по 20 дни или 10 дни разкъсани на 2 по 5 дни. Неаполитанци в случая през лятото се отделят цели 2 месеца, месец юли и месец август за активна почивка на море или на планина. За тях работата не е жизнено важна, не е средство за оцеляване, като при нас българите. Те умеят да си отстояват правата така, че всяко лято, виждате зад мен, те да си почиват и да се заредят със сили за новият работен сезон след това.